Вижте как от този стар, изгнил палет, стоял 5 години навън, направихме тази мека мебел, достойна за сепаре в кафене или в лятната градина. Първо навлажнявате леко дървото. След това, за избелване на сивотата, използвайте белинка Белфреш. Намажете обилно и изплакнете. Това гарантирано премахва сивотата в дървесината на момента. След това, за да премахне мухала и плесента, използваме белинка Алгит. То се нанася и се оставя да работи в дървесината. След 24 часа се измива обилно и резултата е на лице. Ако имате много дупки от вредители или пукнатини, имаме за теб специален кит за дърво. Като за финал, защитете повърхността с емайл за дърво. Ето как ние преобразихме нашия стар палет, а сега е твой ред.